Здравейте, драги зрители, днес ще играем отново сам в дух на сервер, ще се казва Street Wars. Тук трябва да се борите с другите банди от различия Сан Андреас. Вижте колко много хора има. Само да... Айде, че не можа да пустим. Сега ще скачим на по-крати тук към мен. Той е тук. А, не, няма го. Така, за къде ще вървим? Тук трябва да си много добър, защото мога да те излязат от всякъде. Сега ще си взема снайпер. Тук парите не са в лиски, пари имаме кредити. Мъртъв е. Трябва да го убием този Invisible Part. Shit. И аз убихме го. Сега се качим на тази класика. Оп, готово. Къде има от другата банда? Става... Хайде. Ме убиха. Ай, стига, бе. Сега трябва да стъпим много такива. Не. Какво? Кой бе? Вече мога да скача. Чакай на бе. Много шумно, аха. Така сега спокойно го направим. Хайде, къде сте? О, не, те се ме чакат. Що не ме чакате, бе? Умри. Yes. Kill. Хайде, стой тук. А, кой ма целя, бе? Едно кой ма снайп? Абе, къде беше ти, бе, бах ти? Много съжалявам, ще псувам, ама много за него. Хайде, стой тук. Ай, спри сега. Така. Браво. Коя има грамече, бе? Как седна, бе? Мене... Тук играят много хаки. Това беше от този клип. Очаквате да си имам още в този стил, защото много ме радвам. Абонирайте се, коментирайте, харесвайте. Довиждане от мен за сега и до скоро.